Сега тук ще ги разлежаваме, какво ще го направим. Долна. Да. Тук е направо вече. Оф, да, но не знам, много хора ще ми станат за това. Ма ба... Ма не знам дали ще дадат дебата, аз дори не очаквах Дейвид да... Ето е Дейвид Такера. Виктор, ако намериш някой, който познаваш и жиди БГ с програма. Да, късмет. Знам, аз искам. Аз, ако мен ме питаш, аз съм в сервер един ден и дали на мен. Дошли ме. Аз съм още радвам. Пак ще си побача и ебой. Ма ба, да! О, майко! Минах катва, Минах катва. Минах катва.